Здравейте! Надяваме се да ви харесват видеоуроците за ремонт на коли от AutoDoc. Това са инструментите, от които ще се нуждаете. Всичките артикули се предлагат в приложението и уебсайта на AutoDoc. Ще намерите линкове към тях в описанието. Абонирайте се за канала и кликнете на камбанката. Ако сте заинтересовани от продукт, ще намерите линк към него в описанието. За повече информация, вижте описанието под видеото.